Аз съм Лолита Николова и днес ви представям старата карловка Мария Дамянова по баща Стоилова. Мария, защо си така усмихната? Защото днес ходих в Езгарално в общината и намерих данни за моите родители, роднини, в смисъл, за да си намеря родословното дърво, защото се падам четвърто поколение Карловка. Намерих документи на дядо ми, акта му за раждане и семейен лист на цялото семейство, което има той. И с него се надявам да намеря целия си род. Другите документи ми казаха, че са в Държавния архив в Пловдив след 1958 година, да ги търся там. Да, ще отида там и ще потърся за рода си. Помогнаха ли ти в общината? Да, помогнаха ми. Момичето, което беше там, беше много вежлива с мен и ми помогна да намерим каквото имат те в тяхния архив. Аз се радвам заедно с теб за откритията ти и надявам се да споделиш в бъдеще за някои твои нови открития вече в архива и цялото родословно дърво да можем да видим в скоро време. И аз се надявам да не открия повече данни за близките си. Благодаря ти много!